Şu biri. Rado. Mama açtı biri. Rado papa. No. Ne? Mami zemi çuval. Bruno. Haydi papa. Hadi beş. Mazı olsun. Той в къщата му е завяло. Не бе, бърти. Кой се наплете? Бруно, и какво направи? И как го постигна? Как го постигна? Айде! Бесник! Кажи, момче. Кажи, момче. Искам вкъщи. Да, кажи, искам вкъщи. Искам вкъщи, искам вкъщи. Какво е момчето? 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 Се пече на слънце. А? Пече се на слънце, момчето. На слънце, момчето. Има букатче. Момчето има букатче. Момчето. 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 Куто, куто, куто. Да? Къде е момчето? Къде е момчето?